Значи няма да стане. Няма да стане. Народе мой, останете за нас до края, защото ще ни гостува един от най-популярните български гласове. Тя чете толкова бързо, че може да прочете нещо още преди да е написано. С нейния глас дори най-баналната реплика звучи някакси възбуждащо. Внимание, вратите се затварят. Следваща спирка – Надежда. Българското кари брат шоу Силвия Лулчева. Но преди това, вижте, че на някои мъже имат малко по-големи тайни от други. Нейнат продължава след лъжвериша. Благодаря! Народе мой! Знаете ли защо много филми нямат титри, а са дублирани на български? А? Защото и нашите артисти трябва да ядат, мале! А знаете ли защо? Преди употреба прочет рисовката. Ами пак по същата причина. Гостенката ми тази вечер притежава най-популярния глас, който чуваме навсякъде. Телевизия, радио, интернет. Скоро и по вестниците може да я чуем, нали? Това, което може би не знаете за нея. Тя е открила 12-я конгрес на БКП. Била е гадже на Слави Трифонов, ама това няма го споменаваме. Шие гоблени и се чувства гола без зубици. За кратко тя водеше истината за нас. Но каква е истината за нея ще разберем сега. Моля, посрещнете златния глас на България, Силвия Лулчева! Здравей, Силве. Добър ден. Добър ден, здравей. Ма ти днеска с едни гърди напред ми влизаш в студиото, аз просто... Така ли? Да. Ами тогава гледай ме в очите. Едното ми око се мери в чашката, да ти кажа. Ми опитай с другото. И така, наляво и надясно. Така. Силве, кога разбра, че гласът ти може да прави чудеса, както се опитва и в момента да направи така върху мен такова въздействие да окаже? Стига ми това чудо, че успях тебе да те превърна от магаре в магаре с костюм. Да, вече се чувства по-различно. Да, така че съм една малка говореща магиосница, поне днес, тази вечер. А използва ли си го съзнателно някога за постигане на цели? Общо взето много се пазя да не го използвам несъзнателно, за да не стане някоя гречка на езика. Знам, че тайно си кандидатствала във Витис на времето. Много тайно, защото имах всичките уверения на роднините си, че съм грозното пате на семейството и че нямам особени шансове за актриса. Ама сега викаш ли им? Нави. Те сами се хапят там, където трудно могат да се стигнат. Да. Викаш лебеде сега, като го видят лебеде и се хапят, се грижат. Плува лебеда. Да, аз мисля, че пак заради оная поговорка, където какво беше по-добре син ефрейтор, отколкото дъщеря актриса. Викам, да не би по тая причина да не си искали, да не са искали. Не. Нямаха такива морални задръжки, просто скоро се страхуваха да не се нарани нежната ми детска душа, когато се сблъска с реалността, че всъщност на какво пък отгоре това не до там очарователно младо момиче е решило да става. Колко са били заблудени хората. Добре, че не си го направили някой комплекс, от който да не можеш да се отървеш. Бягам му. Бягаш му доста успешно. А случка с магаре интересна имаш. Каква е тази случка, която не е стигнала до мен? С магаренце? Да. Дъщеря ти случка с дъщеря ти и с магаренце. Не. Тази случка е смешна градска случка с селски край. Една заета майка в неделен ден пуска Шрек по интернет на детето си, значи краде интелектуален труд. Така, това ще сложим пегел, един след друг пегел и няма да се чуе това. Се извинява на 4-годишното си детенце, че не може да седне да му превежда и че филмчето не е дублирано от артисти. Така. А ще го гледа в оригиналния му език, английски. Детето се примирява с тъжната си участ на дете на заета майка. Гледа телевизор и гледайки, разбира, че това, дето се прекъсва, се повтаря донки, явно трябва да е
Магаре, извинявай. Бележка на редактора. Да, магаре. След това отиваме в провинцията, където тя за първи път попада в така рустикална обстановка. Вижда едно подобно на геройчето животинче и каза: "Я, мамо, донки!" И милата стопанка на донки зад оградата казва: "Не е донко, леля, Желю се вика!" Добре, че аз така не съм кръстили Желю, че щеше да стане на... Детенцето беше шокирано, а аз 2 пъти повече, защото си дадох сметка, че това посивяло, уморено магаренце се казва Желю не случайно. Да. На името на един бивш държавен глава, но те също имат своята магарешка съдба. Извода какъв е? Значи задължително пускайте на своите деца дублирани филми, за да няма такива недоразумения. По-скоро внимавай да не си подадеш кандидатурата за президент, защото, както виж, има и магарета бивши президент. Да, не се знае на коя поляна ще се озовеш накрая. Истината за нас. Какво се случи с това предаване или по-точно защо не се получи? Каква е истината? Истината за мен или истината за нас, или истината за нас двамата с теб? Не знам. Цялата истина. Давай цялата истина, да видим откъде ще я почнеш. Истина. Истината е, че и в една книга наскоро прочетох, умни хора са казали: телевизията е много добра любовница, но лоша съпруга. Така че аз изкарах един нежен флирт в така мокрото и влажно циганско лято на София и той не прерасна в брак по взаимно съгласие. Там има някакви продуцентски, по-мъдри от мен решения, които прецениха, че то трябва да спре до там, докъдето е. Факт е обаче, че той имаше своя добър рейтинг и добър зрителски интерес. Аз самата направих една проверка за себе си, дали ставам за такъв тип формат телевизионен. И лош вкус съм от доволна. неуспеха на този проект? Лоши чувства останаха ли в теб? Не, напротив. Не съм си писала кръгла шестица, но заверих семестъра. Това е важно, да, нали? А случайно в Венеция на кинофестивала да си попадала последния? Не, защо? Това е една моя мечта. Познаваш ли Мишел Бонев? Не, но чух, че доста я сърби едното ухо в последно време. Да ми мърдат и двете, да. Да, блазети, че имаш поне двечки да си... Тя го е чесала доста, доколкото разбрах, си го е почесвала ухото, не се е така оставила. Ухото, нали? Защото един заместник министър му изтина стола по тая линия. Има ли криза в културата? Виж какво зависи на кой стол сядаш и дали той може да изтине. Има си хора за всичко. Тоест, ако си на трикрако столче и то се клати, трябва леко да внимаваш на къде се клати. Да, понякога и на едно кръче столче съм виждала хора доста добре се задържат на бар, стоят с дълги години и дълги вечери. Има ли криза в културата? Не е в броя на кръчетата. Трябва ли да има уволнение според теб, за да се реши проблема? Не е в уволнение, в добра воля и в добре обмислена национална културна политика. Защото така както вървят нещата, с немалко хора споделяме, че има почти съм убедена държавен и политически заговор срещу културата. Може би е по-удобен един простичък, тъповатичък, некултурен народ. По-лесно се управлява. Ти си снимала във френски филми повече, знам, отколкото в български. Да. Това ли е по-лесният път? Защо? Или просто българското кино го няма? Как така се случи? Не мога да си обясня защо така нямам силна и трайна връзка с българското кино и защо българските режисьори не са заложили на мен. Но не е късно, ето, всичко е запродан. Купувайте. Купувайте, докато все още се предлага. Много гласно си мечтая за един сериозен телевизионен формат, наречен ситком, където бих могла да проявя и чувство за хумор, и талант, и очарование, и опит, който имам и зад кадър, и на сцена. Мисля, че може да ми се случи. Повече смях трябва на народа. Мисля, че един ситком няма да се отрази зле. По-лесно е да го разплачеш един човек, един зрител, отколкото да го разсмееш. Така че отправям една смела ръкавица на сценаристи, хора, които пишат диалог, хора, които искат да похарчат парите си за това. Има актьори, които могат да го кой да поеме ръкавицата. Аз пък искам да те помоля едно коледно пожелание да оставиш на нас и на нашите зрители. Ето тук има едни приятни картички, които сме оставили за нашите гости.
Може да видим какво. Те са мънички малко, но предполагам, че Пиша нещо ти мъничко кратко, от защото сърце. знам, че не можеш да четеш дълго. Така Да, не мога, пък и не мога да разгръщам скопито, така че затова съм гледал еднострични. Виж сега, спомних си на път за тук едно любимо стихче, което сгряваше зимните вечери в нашето семейство. Цитат, разбира се, от велик български писател. Реви, Марко, реви, братко, реви, двама да ревеме, ти в обора, аз на двора, да се пука дечо пора. Това ще можеш ли да го напишеш? Или аз, защото го запомних вече. Запомни ли, купуваш го? Запомних Аз ще го, да, напиша запомних. нещо по-кратичко, ще го оставя на елхата, Добре. а ти през това време повтаряй и си представяй кой е твоя дечо пора, който трябва да се пука по шея. Дечо пора. Ах, Силвия, много ми е приятно, че всъщност ти си първата, която така близичко на ушенце ми го пише това. А ти къде искаш да ти го пиша? Не, На тук е кръченце. добре, тук, да. Между другото, искам да използвам момента да изпратя много поздрави на твоята дъщеря, прекрасна Елица, и на мъжа до теб, на Васко. Ние раздаваме кученца подарък. Тук знам, че вие отдавна си търсите. Обещавам ти едно Магаренце кученце нямате подарък. ли? Магаренце И магаренци имаме, можем да ви дадем малки магаренца. Какво ни написа? За много години. Весела и силна. 2011. Светлина. Силвия. Благодаря ти, Силве. Мисля, че твоето пожелание ще заеме достойно място на елхата. Ето го. На елхата е вече. Благодаря, радвам се, че се видяхме. На гости ми беше приятно. актрисата с най-дългите и секси гласни струни Силвия Лунчева! Моя ден започва сутрин в 7 точно. Сега ще горещо кафе. Да. И днес пак така. Дори вестниците не съм прочел.